те на Левски не им дават дори да направят грешка. Къде бяхте, когато Лудогорец пътува 2 пъти до Будапеща да играе с Ференцварош? Къде бяхте, когато Лудогорец пътува до Швейцария да играе с Young Boys? Между мачовете, които игра с вас, къде бяхте вие и защо не го коментирахте тогава? Вашите любими клубове харчат ли си на воля парите от взаимните плащания на УЕФА? Но не може да отложиш матч. Ами че те, ако Лудогорец бяха се класирали за финала, те трябваше да играят примерно с Левски 2 дена по-рано. Решаваш матч за титла, примерно. Че този променен регламент за невъзможността да се отлагат матчове прецака основно Левски и Арда. Здравейте, приятели на Pitch Time, как сте? Това е предаване за български клубен футбол и се нарича Pitch Time, английската дума pitch за терен, и time, време, т.е. да дискутираме тук това, което се случва на зеления килим в нашата висша футболна лига и не само. Но аз се хващам, че все повече и повече дискутирам неща, които се случват извън терена, извън футболния терен, и това предаване естествено няма да направи изключение, защото с последните седмици ние сме подложени на сериозна медийна пропаганда. Ние сме подложени на една канонада медийна синя, която трябва да ни убеди в неща, които ние не виждаме с очите си. А какво трябва да видим ние с очите си? Че всичко, което се отсъжда в полза на основния претендент за титлата Левски, всичко е абсолютно кристално чисто и че Левски в момента е един много сериозен, силен на терена отбор, водещ и с сериозно развитие, в което аз сериозно се съмнявам. Обаче в последните, особено там, няколко седмици, особено след матча им с ЦСКА 1948 година. Но на първо място няма начин вие да не следите подкасти и предавания къде онлайн, къде по телевизии, и да не останете с впечатлението, че напрежението е сериозно повдигнато в последните няколко седмици. И това е така, защото Левски забуксува игрово. И колкото повече Левски буксува игрово, толкова повече тая плеяда, или как да ги нарека, от сини трубадури, които трябва да ви убедят колко силен е Левски, започва да запецва. И вече така последно, това, което чух вчера, вече направо ме изуми как всички били против Левски, всички мразили Левски, всички се криели по дупките си и зад клавиатурите. Това цитирам буквално един, може би най-видният син трубадур. Така, първо аз да кажа, че аз нямам проблеми с нито една общност. Сега много хора не са съгласни с мен, окей, разбирам, ние казвам, че всички трябва да сме съгласни един с друг, но ако не си съгласен с някой, няма нужда да го обиждаш, нали, обвинявайки го в това и онова. Просто дискутираме тук и гледаме напред. Аз точно някой да ме обвинява мене, че мразя Левски, при положение, че цяло лято съм държал за Левски, съм стискал палци Левски да влезе в някакви групи на европейските клубни турнири, мисля, че е малко пресилено, меко казано. Да, не съм левскар, никога не съм бил левскар и така нататък, но това не ми пречи аз да видя къде е интереса на нашия клубен футбол и това да наделее над моите лични предпочитания. Аз бях първият човек, който в моето предаване ви каза, че една титла за Левски може евентуално да вкара 2 български отбора в групова фаза на европейските клубни турнири, което е едно много добро развитие за нас и сериозна крачка напред за целия ни клубен футбол. Да започнем с 2, пък ако може следващите години да вкараме по 3 отбори, перфектно. И моят аргумент беше такъв, че с този коефициент, който Левски имат към момента, или който и да било друг клуб, освен Лудогорец, единственият им шанс да влязат в надпреварата като шампиони, тъй като там може да се сринеш на 2 пъти и да отпаднеш от 2 по-високопоставени състезания, като Шампионска лига и Лига Европа, и да попаднеш в крайна сметка в Лига на конференциите с плейоф срещу сравнително така слаб, нали, слаб то вече слаби няма, но шампион на по-така ниско разрядна нация, макар че в днешно време е много трудно да кажеш, че някой е слаб. Вижте какви отбори попадат в Лига на конференциите и какви мачове правят в крайна сметка. Така че точно да мразим Левски, това са някакви клишета от миналото, от двуполюсния модел, когато от ЦСКА и Левски, нали, се мразят едни други
и си разменят титлите през годините, това вече мисля, че този модел е леко позабравен, особено с последните 14 години титли на Лудогорец. Лудогорец обаче евентуално няма да види 15-та титла, тъй като по начина, по който се движи към момента, и по начина, по който се движи Левски, и по начина, по който Левски така получава подкрепа, аз не виждам как ще се случи. Да, евентуално има някакъв шанс да се случи, но към момента те на Левски не им дават дори да направят грешка. И какво имам предвид? Ще започна още назад от мача на Левски с ЦСКА 1948. Защото там буквално всяка една ситуация, която беше спорна, беше дадена в полза на Левски. Всяка една ситуация в този двубой беше дадена в полза на Левски. И естествено стигаме до кулминацията, тая прословута засада на Окофлекс, където той беше буквално 2-3 метра напред в засада и няма камера, която да ме убеди в противното, защото аргумента беше там, че камерата била много лошо поставена. Има някаква грешка в начина, където камерата е поставена и така нататък. Няма да влизам в подробности, но ако питате едно дете синя в засада ли е или кой от тия е най-напред, естествено ще ви отговори, че синия е най-напред, защото то няма от какъв ъгъл да го полениш това и да не констатираш, че синия е в най-предна позиция и съответно в засада. Но това беше признат гол на Левски в крайна сметка. И въпреки, че малко по-късно се стигна до отменяне на гол на Левски, пак с ВАР, аз тук смея да твърдя, че това беше един така вододел в матча. Един момент, който ако не беше отсъден в полза на Левски, то матча може сериозно се закучи за тях. Ясно е, че там играч на ЦСКА 48 получи червен картон. Траоре, абсолютно безмислен, странен червен картон, който аз ако бях на президента му, сигурно не знам дали нямаше да му назнача някаква така специализирана експертиза на този играч, тъй като африканците наистина са малко недисциплинирани на това, което той направи. Как да кажа? В контекста на всичко това, което се случва на мен е леко съмнително. И няма да коментираме и по-нататък начина, по който Лясков, пък от Локомотив София, отигра някои положения, в които някои хора се усъмниха, но винаги имаше там или някакъв Траоре, или някакъв Лясков. Се някой не прави мача на живота си срещу Левски. Нищо не внушавам, но просто някои хора се усъмниха. И то хора, журналисти, сериозни, нали, с национален ефир. Такой съм аз да им опонирам, нали. След като оттам излизат такива мнения, защо и аз да не ги коментирам в моето предаване. Всеки път, когато матча за Левски се закучеше по някакъв начин, то било то чрез някакво странно съдийско отсъждане, като например дуспата срещу Локомотив Пловдив, или пък някакво безумно отиграване на защитник на противника, се стигаше до минимален успех на баш претендента, ред се вика, за титлата. Като стигнем до последния матч тук с Берое, в който имаше също едно спорно положение, един отменен гол на Берое, но който за мен е абсолютно редовно отменен, тъй като там очевидно имаше фал срещу защитника на Левски, но пък ще насоча вниманието ви към изказването на Хосул Рибе, треньора на Берое, който си каза в прав текст, че ако този гол беше в полза на Левски, може би нямаше да бъде отменен, с което смея да се съглася. Тук влизаме в някакви хипотези, но след всичко това, което видяхме, абсолютно не бих бил учуден, ако това би бил случая. Но пак казвам, влизаме в хипотези, както и да е. Играта на Левски в тия мачове мен не ме убеди, че отбора е в възходяща форма. Даже напротив, очевидно там има криза, очевидно има голямо напрежение, очевидно трите загуби срещу Лудогорец си оказват влиянието. А от друга страна самия Лудогорец, гледайки това, което се случва, и бидейки тогава бяха 7 точки разлика, с мачове за купата, с мачове в Европа, с много такъв натоварена схема. Гледайки това, което се случи срещу ЦСКА 48, бих могъл да направя едно предположение, че те просто са изгубили всякаква надежда, че биха могли да стигнат Левски. Гледайки това, което се случи срещу ЦСКА 48, ти губиш надежда и като футболист, и като предполагам и ръководство на Лудогорец, че ти някога може да ги настигнеш, защото
На тях просто не им дават възможност да изгубят точки. На тях не им дават възможност да влязат в криза. И да, Левски си взе последния матч срещу Берое, но да не забравим, че Берое е предпоследен в класирането. Много трудна победа с 1-0, с един невероятен гол на Георги Костадинов. Той буквално и преносно е невероятен, защото той е абсолютно това изпълнение. Даваше една малка вероятност, по която топката да влезе във вратата с такава траектория, с такава сила, точно там горе в ъгъла, където вратаря няма да може да реагира добре. Но има такива голове, те са дело на индивидуална класа, която Георги Костадинов притежава в случая, трябва да му се отдаде, нали, значимото. Но това в никакъв случай не убеждава хора като мен и други анализатори, че Левски са на позиция, която така им дава сериозно предимство за титлата. Въпреки че остават 10 мача, хората почват да се задават въпроса Левски срещу кой ще вземе точки в плейофите. Срещу ЦСКА 48 малко съмнително, имайки предвид и изказванията на президента им в социалните медии напоследък. Те едва ли ще излязат така приятелски настроени. Срещу ЦСКА София ли във вечното дерби ли ще вземат много точки. Също имам големи съмнения, че Янев ще си позволи да подцени вечното дерби и да не им излезе на 100%. Срещу Лудогорец ли, където съм абсолютно сигурен, че Лудогорец може би ще вземе 2 победи. Защото просто Лудогорец няма друг шанс. Ако Лудогорец иска да гони титлата, те трябва да си вземат и двата мача с Левски. Така че това прави финала на първенството много интересен. Обаче аз искам по една друга тема да поговоря, тъй като когато искаш да хапеш, сините определено искаха да захапят някой, защото тя ги хапят. И какво да дискутираме сега? Хайде да дискутираме домакинството на Монтана в Разград. Неподходящо решение, меко казано. Неподходящо решение, двата клуба са разбрали. Това не е първото гостуване домакинство на Монтана. През 2017 има такъв същия прецедент с домакинство на Монтана на Герена. И то в къде по-важен матч. Един от двата матча на елиминации срещу Левски за купата. Обаче Дон Хулио, така нареченият Дон Хулио, когато направи това изказване по този повод, той или не беше наясно с този прецедент, или просто така леко го пропусна. Така че това, което критикуваме, да сме го правили ние първи, айде, нали, ако обичате. Но съм съгласен, че това е простотия, това не трябва да се случва така. Футбол е за феновете, футбол е за хората в провинцията. В случая Монтана, провинциален град, трябва да си играе мачовете на собствения терен. Случва се да имаш проблеми, разбираемо е, но намери някакво така логично решение. Гостувай там във Враца, гостувай в Плевен, не знам къде има условия. Предполагам в Плевен няма, във Враца има, нали, стадион, който може да приеме такъв матч. Гостувай на стадиона Локо София, в квартал Надежда, примерно, нещо подобно. И тук дойде големия аргумент. Лудогорец, естествено, където и да гостува на Монтана, той ще вземе мача, това е ясно и на децата, но защо Лудогорец нямало да пътува и да си почива в Разград? Между тия кръгове, извънредни. Това щяло да им даде явно предимство в битката за титлата. Така, и тук вече идват моите аргументи. Аз искам да питам всички тия, които имате проблеми с това, че Лудогорец си е стоял вкъщи и не е пътувал. Къде бяхте, когато Лудогорец пътува до Рейнджърс, до Глазго да играе с Рейнджърс? Къде бяхте, когато Лудогорец пътува 2 пъти до Будапеща да играе с Ференцварош? Къде бяхте, когато Лудогорец пътува до Швейцария да играе с Янг Бойс? Между мачовете, които игра с вас, къде бяхте вие и защо не го коментирахте тогава? Вашите любими клубове харчат ли си на воля парите от взаимните плащания на УЕФА? Харчат ги, нали така? А тия пари как са изкарани? Тия пари са изкарани основно от Лудогорец, с точките, които е спечелил Лудогорец и с мачовете, които изиграл в основната фаза на европейските клубни турнири, до която вие не може да стигнете. И докато вие си оправяте там личните дела на вашите клубове с тия пари, Лудогорец трябва да играе мачове с вас, трябва Лудогорец да губи точки и да се оказва на позиция, в която вече отпадна от тая основна фаза и препечелил добрите пари, да трябва да ви гони 9 точки или там 7 или 12 разлика. Така че малко двоен стандарт, нали? Малко кофти се получава да имаме някакви претенции в единия случай, а в другия да нямаме. И аз сега ще доразвия тази тема също така, защото тя е много интересна. Аз мога да ви кажа, аз твърдя,
че този шампионат беше така нагласен от БФС да прецака основно Лудогорец. С тия мачове, които не могат да бъдат отлагани. Що единственият матч, който може да бъде отложен, както си спомняте по новия регламент, е матчът от вътрешното първенство, който предхожда един от мачовете за плейоф и за влизане в основна фаза на европейските клубни турнири. Обаче това, което е парадоксално, че нямаше никакво изключение, ако влезеш в основна фаза, да не можеш да отложиш матч. Като продължиш след основна фаза, както се случи с Лудогорец, да не можеш да отложиш матч. Значи ти можеш да отложиш матч преди плейоф, къде е по-ниско ниво, за влизане в основна фаза, но не можеш да отложиш матч. Ами че те, ако Лудогорец бяха се класирали за финала, те трябваше да играят примерно с Левски 2 дена по-рано. Решаваш матч за титла, примерно. Хипотетично казвам, аз не казвам, че Лудогорец ще се класират за финал. Просто си говорим на тази тема. Защото ти нямаш право да отложиш матч. Ти нямаш право да отложиш матч преди 16 на финал, преди 8 на финал, преди четвърт финал. Защото матча с Ботев на практика Лудогорец можеха да пожелаят да го отложат. Можеха да пожелаят. Това просто пак са хипотези, не мога да твърдя, но те са нямали тази техническа възможност. Нали така? Единственият вариант е да излезеш с някакви резерви, които в крайна сметка Пер Матиас Хьог го направи и това се оказа грешка. Когато той сложи 7 играчи смени от основния състав, до какво се стигна? Стигна се до загуба от Ботев и до равен с Локомотив Пловдив. Но това се стигна. Така че това е положението. Обаче сега ще ви кажа нещо друго, че този променен регламент за невъзможността да се отлагат мачове прецака основно Левски и Арда. Защото, доколкото си спомняте, Левски можеше да отложи тогава матч с кой беше, с Ботев Врацали. Арда не отложиха матча и изгубиха катастрофално от Чеснохова. Не казвам, че Арда можеше да отстрани Чеснохова, като гледам къде стигат те към днешна дата, но Арда си имаха техните шансове, нали така? Но нямаха възможност да отложат матч. Така че който го е замислил това, най-вероятно си е мислил как Лудогорец ще стигне най-напред. Няма да има възможност да отложи мачове и ще губи точки, за да може този, който е евентуално претендент на първо място, предполагам един от двата софийски така наречени гранда, да може да дръпне малко пред тях, за да може най-накрая Лудогорец да бъде свален от върха. Та дори и програмата и регламента за тази година е бил замислен с цел да прецака Лудогорец. Това е моята лична теза. Аз не съм я развивал до сега в това предаване, но много пъти съм си го мислил. Но дойде сега момента, след това изказване на Веласкес за пропуснатото пътуване до Монтана, да ви кажа всичко това. А пък вие, ако искате, дискутирайте, заповядайте отдолу в коментарите, дискутирайте и ме оборете как не съм прав. За съжаление, пак казвам, прецакаха са Левски и Арда от този регламент. Защото ако бяха отложили мачове, можеше и да се класират за основна фаза. Сега, тъй като вече напредваме в предаването, естествено ще коментирам и основното от последния кръг, в който Лудогорец наделя на ЦСКА София с 3-0. Получи се интересен матч според мен. Пер Матиас Хьог мен лично не ме изненада много, макар че той така забелязвам, че напоследък почва да играе една интересна схема 4-2-3-1. Не, че до сега не е играл тази схема, но така вече избягва да играе с две ясно изразени крила, макар че Ерик Маркус все още е в състава, естествено, но с малко по-различни функции. Двама дефанзивни халфа, Дуарте и Калоч, което беше интересно решение, Калоч да вземе място на Нареси, по обясними причини, нали, и Юел Андерсон на мястото на Сон. И между другото тази замяна с там по десния бек се оказа много важна, тъй като Юел Андерсон буквално спаси чист гол на ЦСКА още в първите минути на матча. И тук пак искам директно да опонирам на всички, които сини твърдяха, че ЦСКА ще ли да легнат на Лудогорец. Това е абсолютна глупост, тъй като Лудогорец не може да си позволи да пусне който и да било напред за купата. Ако ЦСКА София искат да продължат за купата, те ще трябва да си спечелят мачовете срещу Лудогорец. Тъй като няма гаранция, че Лудогорец има някакъв шанс да вземе нещо от това първенство, повече от второ място. По обясними причини, няма сега пак да влизам в подробности, но чухте кой имам предвид. Така че матч с ЦСКА за купата, матчовете стават много важни и основни за двата отбора. Там всеки ще търси победа, така че за какви оговорки може да говорим.
Това, което ме очуди в състава на ЦСКА, така доколкото ги следя, е присъствието на Ебонг със сметка на Соле в тяхната средна линия, но като видях състава им, за мен това беше може би оптималният състав и така мога да кажа, че ме респектира състава, който извади Христо Янев, имайки предвид, че това са двамата треньори, които бият вече и редовно Хулио Веласкес, очаквах да стане един много добър матч. И не бях изненадан, че ЦСКА започна много силно, много навито първите минути с страхотни атаки по крилата, с така извеждащи подавания, едно от което намери защита на Лудогорец със свалени гащи, мога да кажа. И там поради факта, че Перера не стреля във вратата, което мен малко ме очуди. Той беше беше подъбил, но можеше да се опита да стреля към вратата. Той реши да комбинира с Питас. Единствено, това може би спаси Лудогорец от чист гол и естествено добрата намеса на Йоан Андершон, който мога го поздравя за това отиграване. Беше клиничен в този случай. Но имаше още една ситуация чиста за ЦСКА, имаше и греда за тях до края на полувремето. Така че ЦСКА спокойно можеха да отбележат 3 гола за това полувреме. И това, в което в крайна сметка реши матча, беше класата на играчите на Лудогорец, Квадводо Ерик Маркос в първия случай и Петър Станич, който така успя да се възползва от една много интересна топка, която разсича центъра на защита на ЦСКА. И трябва да ви кажа, че за пръв път така леко оптимистично гледам на начина, по който Лудогорец започна да играе в нападение, тъй като дори матча с Монтана предполагаше едно безкрайно блъскане на тази топка, центриране в наказателното поле, където се търси висок играч да отиграе с глава или да посрещне центрирането, което за мен поне липса на идеи в нападение. И по същия начин се опитаха и в двата матча с Ференцварош да отбележат на Ференцварош. Просто радвам се, че този стил на игра в нападение е променен с нещо, което може да даде реален резултат. Защото точно тия пасове в коридор са нещо много характерно за Лудогорец. Те исторически са характерни за Лудогорец. Спомним как примерно Вандерсон влизаше в коридор и един куп други играчи, сега да не ги изреждам, и Вора Мисиджан и така нататък. И това е, което аз искам лично да видя. На 2 пъти се случи това тук в този матч. Сега гледам, че ЦСКА-рите имат сериозни претенции към Делова, разбирам. Той на практика направи по-слаб матч от младия Теодор Иванов, който според мен момчето се справи добре, но като цяло вижте, срещу класата на Лудогорец е много трудно, колкото и в ЦСКА да се надяваха, че могат да съкратят разликата, че могат да изместят Лудогорец от второто място, пък едва ли не имаше и приказки за титла за ЦСКА тази година. Мисля, че те така получиха един реалити чек, както се казва, и разбраха горе-долу на къде са. Но това не би трябвало да е някаква трагедия за тях, тъй като те извървяха много сериозен път от почти изпадащ до амбиции чак за титла. Сега, нереални, но амбиции сериозно да се намесят в тройката. Наистина много добра оценка според мен за работата на Христо Янев до сега. И въпреки, че той не успя да тактически да надхитри Хьогмо, мисля, че има много добри шансове срещу неговия приятел Дон Хулио. И се надявам наистина на много добро вечно дерби, в което ЦСКА да вземе максимум. Не само защото искам да стане първенството по-интересно, а просто искам най-накрая да видя матч, в който няма да могат да извадят Левски по никакъв начин. Аз вече говорих за матча на Левски срещу Берое. Очакваха някои хора, че евентуално Берое може да им създаде проблеми като гост. Исторически е създал преди проблеми. Но Берое, бидейки предпоследен в класирането и може би един от сигурните изпадащи, просто нямаха никакви аргументи, макар че се държаха доста стабилно на терена. Играха доста затворен футбол, с възможност евентуално да контратакуват. В една от контратаките успяха да отбележат гол, но той беше отменен заради, за мен, очевиден фаул срещу защитник на Левски. И в една от ответните ситуации, аз просто не виждам Левски как щяха да вкарат гол, но ето, че индивидуалната класа на Георги Костадинов, там си каза думата и Левски си взеха точките. Но това беше първия матч от много матчове насам в FBet Лига, в които Левски без дискусионно, или как да го нарека, си взеха 3 точки. И не ми се мисли какво ще да стане до края на матча, ако примерно това положение не беше влязло.
ще е много интересно. Но прави впечатление, че почти всеки един мач на Левски поражда дискусии. И хора, които нямат никаква връзка с някои от претенденти, нито са от ЦСКА, нито са от Лудогорец, излизат и правят изявления и са потресени от това, което виждат. И двамата президенти на ЦСКА 48 и на Ботев се изказаха по отношение на дуспата им срещу Локо Пловдив, която е, как да ви кажа сега, ако кажа, че не е дуспа, може би няма да съм прав, но ако кажа, че е 100% дуспа, то е абсолютно невярно. Това е абсурд. Не може такова положение да е 100% дуспа, при положение, че той буквално Локо Флекс беше този, който си постави кръка пред играча на Локо Пловдив. Буквално. Да, хитро е изиграно, но от гледната точка на играча на защитника на Локо Пловдив, там Русков ли как се каже, той няма просто къде си, той няма друг ход, освен да си постави кръка там, където го постави и да бъде препънат, влизайки в контакт с Локо Флекс, който естествено само и това и чакаше и падна. И съм абсолютно съгласен с някои журналисти, че една такава дуспа може да реши шампионата. Абсолютно може да реши шампионата и не само тази дуспа, ами и засадата срещу 48-ма. Пак на същия играч на Локо Флекс. Той по някаква ирония на съдбата става основен играч точно в тия спорни положения. Просто има неща, които може да се свират и други неща, които трябва наистина са кристално чисти, за да ги свириш. И не е едно и също една дуспа, която няма да я добуташ до дуспа и нещо, което е наполовина, да не го свириш. Вие да ми дадете на мене, примерно, 10 000 евро, аз да ги изхарча и да ви кажа как е да се живее с 10 000 евро една седмица, да отида на почивка, да ям на корем и така нататък. И вие да напишете есе на тема какво е да имаш 10 000 евро и да го предадете и двамата, така вие ще четете есето, аз ще споделя личните си впечатления какво е да имаш наистина 10 000 евро за една седмица. Така че малко горе-долу същата аналогия мога да направя в случая, когато една дуспа я няма и ти я добутваш до дуспа и когато решаваш да не вземеш решение по този повод. Особено в такъв, мога да кажем и съдбоносен момент за борбата за титлата в нашия елит. Естествено след това, което постигна в европейските клубни турнири с 7-те си гола и последните игри в България, Петър Станич стана обект на интерес от страна на водещи италиански клубове, като Милан и Аталанта. Дай Боже да му се получат нещата на очето и да бъде трансфериран там, но аз забелязах също и нещо друго, че откакто се заговори за евентуални трансфери на Станич, формата му в Европа основно, пък и даже и в България в някаква степен, рязко падна. Да, той все още е основен играч с голям принос за победите на Лудогорец, но го няма ония клиничния, решителния Петър Станич, който решаваше мачове. И според мен това не му се отрази добре това с слуховете, защото очаквах малко повече от него особено във втория матч с Ференцварош в Будапеща, за който аз направих влог. Ако сте го пропуснали, вижте как беше присъствието на Ференцварош в Будапеща и моя опит от поредното ми ходене там, трето вече. От Лудогорец са поставили цена от 10 милиона евро за своя голмайстор, който продължава да оглавява голмайсторската класация в Лига Европа. Да. Заедно с играч на Нотингам Игор Жизус, пък може и да остане голмайстор на Лига Европа, ако Нотингам евентуално отпаднат. Но 10 милиона евро искат минимум Лудогорец за него. Може би могат да вземат и повече, но аз преди няколко предавания ви казах, че това ще е следващия 10 милионен трансфер на Лудогорец, колкото и да злобеят някои хора, колкото и да фърлят помия по Лудогорец, как едва ли не, това били някакви финансови машинации, не знам си какво. Няма как играч като Игор Тиаго да е някаква машинация при положение, че е голмайстор на Висшата лига почти, зад Холанд към момента, така че тинтири-минтири пак, но играч, който си го взел за 1,7 милиона лятото от ТСЦ, да го продадеш за 10 милиона не е лош бизнес, нали така? Има 14 гола и 9 асистенции към момента за Лудогорец. И мисля, че ако това стане факт, Лудогорец трябва да има готов вариант за полузащитник с подобни функции и дай Боже да е малко по-успешна размяната от тая между Петровски и Калуч, защото Калуч още не може да намери така себе си, въпреки че беше пуснат сега срещу ЦСКА София. Да, той в движение така бележи напредък, но не е Петровски със сигурност.
Но пък може би следващия сезон да е неговия, дай Боже. Друга трансферна новина, или поне слух, е, че Бърнард Екпетей може да премине в АЕК. Какво мислите вие по този повод? Напишете вашия коментар. Дали не е време на Бърни да поеме в друга посока? Аз отдавна съм го дискутирал тук, че той е отдавна изчерпан за Лудогорец. И там трябва да бъдат търсени други алтернативи. Класен играч, но когато не си 100% фокусиран, и така поне по мое мнение, той отдавна искаше трансфер. Когато един играч отдавна иска трансфер, по-добре му дай зелена светлина и да ходи да си търси късмета на друго място. Пък Лудогорец ще запълни тая празнина със сигурност. Има добър скаутски отдел, така че те ще намерят някой, който да го замени. Но аз бях първия мога да кажа, в интернет ефира, който ви каза на къде тръгват нещата тая година. Че тръгват към титла за Левски. И ви казвам пак, че аз лично нямам нищо против Левски да стане шампион, но трябва да ни убедят в това. И второто, което Левски трябва да направи, задължително трябва да влезе в основна фаза на европейските клубни турнири до година. Защото ако станат шампиони и са сринат срещу някой от сорта на Хамрун Спартанс, спартанците хамрунски, просто това ще е абсолютен крах за нашия футбол и за коефициента ни основно. Обаче да ви кажа честно, много отбори, които нямат никакъв опит в евротурнирите, са на път да станат шампиони на своите страни, нямат такъв богат опит, али така да кажа. Примерно Дьор в Унгария, Мялби станаха тук в Швеция. И сега може би по този повод да ви кажа нещо, което се случи тук в Швеция в уикенда. Мялби изиграха един уникален матч срещу Малмö FF, матч на елиминация за Купата на Швеция и ги биха с 4-0, където в състава на Малмö FF титуляр беше Янис Карабельов. Сега не мога да кажа, че той носи голяма вина за головете. Той беше един от малкото незаменени до края на матча. Според мен изигра хубав матч, така беше навсякъде по терена и поради някаква причина те не изнасяха през него. Не мога да разбера защо. Блъскаха ни високи дълги топки, както и да е. Но начинът, по който Мялби игра, мене абсолютно ме впечатли и честно да ви кажа, ако Левски им се наложи да играят срещу Мялби като шампион на България в предварителни кръгове на Шампионската лига, може да им се случи случка, меко казано. Играта им е много впечатляваща. Там треньор остана Карл Магнус Аксум, който е част от норвежката школа. Това е един специалист, млад специалист на 32 години, който е завършил визуална перспектива в футбола. Или той е изучавал в детайли как едни играчи сканират терена около тях, сканират за съотборници, сканират играта, движенията им и така нататък. Което е така доста интересна перспектива. И така съм тръгнал да говоря за Швеция. Другото, което ми направи впечатление е, че тук ФК Копенхаген, датския шампион и хегемон от последните години, закупи един от по-малките отбори в Малмö и инвестира там сериозна сума пари. И сега се оказва, защото ние често си говорим, нали, за детско-юношески футбол в България. Вижте на какво ниво са нещата в други страни, и то не в водещи, ами тук в Скандинавия. ФК Копенхаген чрез техните агенти търсят таланти в цяла Южна Швеция, областта Скания, и им предлагат заплати, забележите, от 100 000 крони, шведски крони на месец, което е около 10 000 евро. 15 годишен с заплата 100 000 крони на месец и евентуално такси, което да го вземе от Копенхаген до Малмö и да го докара обратно в Копенхаген за тренировка след училище. Това такси трябва да мине през моста, който самия мост струва на преминаване 50 евро. За какви пари става въпрос и за какви инвестиции в млади играчи? Като говорим за колко беше бюджета на Илиян Илия в Черно море, беше нещо от сорта на 4000 евро на месец ли тавана, когато Кейшеро играеш там. А тук 15 годишни таланти от ФК Копенхаген взимат по 10 000 евро на месец. И така, нещо друго, което ми направи също впечатление е, той не засяга българския футбол, но интересното е, че контузиите, които се получават в Реал Мадрид и в Тотнъм, може да се дължат на факта, че модела им на стадион с
настилка, която се прибира, знаете, тя е retractable, разтегателна, или как да го преведа. Настилката се прибира под стадиона и излиза по време на мачове. Тя е толкова тънка, че самата обувка, самата бутонка много често остава там, глизането остава там и приключваш с някаква неприятна контузия. Затова и толкова много играчи на Тотнъм са контузини и доста контузии в Реал Мадрид. И това е интересно. Просто настилката на тия два стадиона е доста по-тънка от нормалната настилка. Може би това ще доведе до някакви промени там, но интересен факт. Сега ми се щеше малко да коментирам и мачовете от Шампионската лига, които изминаха тази седмица. Естествено, пожелавам успех тук на Нюкасъл срещу чумата на футбола. Начинът, по който им дадаха дуспа в последните минути. Ето като гледаш нашата FBet лига и си казваш няма нищо по-зле от това, но ето и дуспата, която са дали за Барселона в края на матч срещу Нюкасъл, която сега няма да кажа, че е престъпна, ама доста пресилена, според мен. Пишете долу в коментарите какво мислите вие. Не знам какви шансове имат Нюкасъл в Барселона, но аз лично им пожелавам успех, а в другия матч вечният враг Реал Мадрид просто разпертоши Ман Сити. Аз лично очаквах доста така интересен матч с оспорван резултат, оспорвани положения пред двете врати, но се получи един монолог на Реал с Сити и най-вече на Валверди с Сити, който наистина уникална класа. И тази игра на Валверде продължи в следващия кръг на Ла Лига. Ще бъде интересен според мен реванша в Манчестър, не трябва да бъде пропускан. Естествено това, което искам да отбележа най-вече е възхода на Бодю Глимт. Просто мисля, че Бодю Глимт трябва да са абсолютен пример за това как се работи от по-малките клубове. И в светлината на нашото лудогорското отпадане от Ференцварош, може би трябва да се замислим дали ни липсва някакво ноу-хау, нещо, което ние може да докараме от Скандинавия, нещо, което Бодю правят, Бодю Глимт, което и ние може да доразвием. Сега, примерно, това, което е интересно е, тук, че те са наели военен да работи като техен тимов психолог и това се оказа, че от няколко години. От 2017 година. Това е бивш пилот, който е участвал в доста така напечени кампании в Афганистан, в Близкия изток и така нататък и използва някакви военни психологически тактики, с които да повлияе на начина, по който Бодю Глимт се готвят за техните мачове, особено за високопрофилни сблъсъци и виждате какъв е резултат. Значи те имат 5 поредни матча, 5 поредни победи на тая фаза в Шампионската лига. Това беше отбора, който направи фурор миналата година в Лига Европа. И аз тук искам да поставя един въпрос пред Лудогорец. Те не мислят ли, че примерно можеха да постигнат малко повече в Лига Европа тази година? Защото, извиняйте, но кога ще ви се падне съперник като Ференцварош на тая фаза на турнира? Ако Ференцварош се бяха паднали на ония знаменития отбор Марселиньо, Светлюдяков, Вандерсон, дали Лудогорец нямаше да се разправи така подобаващо с тях? Мисля, че да. Те тогава мериха сили с Лацио, с Валенсия, а сега се оказва, че Ференцварош е над нашето ниво. И много хора тук твърдяха, че Ференцварош е по-добре отбор. Аз не съм на това мнение. Да, може би с Варга, с Тот имаха така известно предимство, но според мен Лудогорец трябваше да покаже повече, но тая психологическа битка, която се води тук в България, си оказа влиянието, според мен. Но тази година Лудогорец имаше уникални шансове да влезе и в Шампионската лига, срещайки Ференцварош, и да продължи напред в Лига Европа, пак срещайки Ференцварош, и двата пъти Лудогорец се проваля. Така че ако има някакви амбиции за Шампионска лига, т.е. аз вече не знам дали ще има такива амбиции, тъй като Лудогорец не може да се пребори за титла, но ако евентуално се пребори за титла, да мисли за Шампионска лига, при положение, че Костели в Орех се оказват отбори от нашата черга. Или би трябвало Ференцварош да е от чергата на Лудогорец, не знам. Това за какво ни говори? Какво може да се свърши повече от клуба, който не е свършено. Там има доста, може би, маргинал за подобрение. И тук искам да приключа. Благодаря ви за вниманието. Ще се видим следващия път. Живот и здраве. До скоро.